И здравейте отново! Няма как да пропуснем и парти гайда, който сме подготвили за тази седмица. Той е пряко свързан и с видеорепортажа, който тук що видяхте. Видях много готини мнения и съобщения в Twitch, за което ви благодаря. Наистина се надявам да ви е било много интересно. И в бъдеще ще чуем малко повече и за другите стилове. Преди да преминем към парти гайда, обаче искам да обърна вниманието ви към страницата на Next TV, където, както Роро спомена малко по-рано, се разиграва една игра за покани за едно много готино и едно парти с една много нова концепция. Rooftop City. Отидете там, споделете снимка или разказ от ваш любим момент по време на залез слънце и може да спечелите покани. Аз ще бъда там, може да дойдете да се запознаете с мен, ще направим включване и в ефира на Next TV. Затова чуйте малко повече за партито, чуйте и малко повече за транс събития, които предстоят, като всъщност идва един много специален анонс във връзка с тази тениска. Така че ето го парти гайда за тази седмица. И понеже днес сме на вълна нещо ново, представяме едно иновативно парти за феновете на Нью Диско и Дип Хауса. Резидента на Купялта Руно, редом с един от пионерите в електронната музика в България Ясен Петров, се събират заедно зад един пулт в новия проект Rooftop City. На 22 май на покрива на Надежда Бизнес Холд и Трейд Център ще можете да се впуснете в едно музикално приключение с мултимедийни декори, мапинг и заря, а покани може да заявите директно във Facebook страницата на събитието. На 23 май в столичния клуб Космо за първи път в България ще видим украинския диджей, продуцент, фотографър. Името му нашумява с ремикса на Who's Afraid of 138 на Армин Ван Бюрен, трака с който Армин закрива шоуто си Armin Only Intense и обикаля целият свят. То е едно от най-бързо изгряващите имена на транс-сцената и се характеризира с по-бързо и по-енергично звучене, а пък през последната година участва на събития като Transmission и State of Trans Festival. Редом с него на пулта ще застане и словака Дрифт Мун, който идва за втори път в България, а пък този път с 3-часов opening set. Той е единственият артист, който няма парче, което да не е пуснато в радиопредаването на Армин, а то е най-слушаното радиошоу в света. А като си говорим за дебюти, с голяма радост приветстваме още един транс-продуцент и диджей, който не идва в България. Поляк, който ще направи 5-часово шоу за първи път на Балканите. Артист, който завладява света с по-грубото си звучение и стилова разчупеност между техно, тек-транс и класически хард-транс. На 13 юни в клуб Космо пристига Indecent Noise. Вдъхновен от легенди като Жан-Мишел Жар и Крафтверк, той избягва комерциалното в работата си. Така че много енергия и музикална непредубеденост са качествата, които ви трябват за тази вечер. Резидент на събития като State of Trance, Electric Daisy Carnival и Future Sounds of Egypt, той е едно от най-реномираните имена на тази сцена. Той пристига в България точно след световното турне на неговия лейбъл Mental Asylum. Съпорт на събитието ще е Хорхе, който ще подгрее вечерта с фънк, тек хаус и малко техно. Ако сте готови за нещо свежо, ново и със сигурност енергично, то тези три партита са добро начало.